област Стара Загора. Знаете от новините, че 53 годишна жена загина в катастрофата при сблъсъка между тир, управляван от 35 годишен мъж, и лек автомобил, управляван от 59 годишен мъж. Информацията е от полицията в Стара Загора. Загиналата 53 годишна жена е била пътничка в леката кола. Алкохолните проби на двамата водачи са отрицателни. Започнато е досъдебно производство под надзора на окръжната прокуратура в Стара Загора. На място полицейските екипи отклоняват движението. Леките автомобили се отклоняват през прохода Шипка, а камионите, тировете, изобщо останалия трафик изчаква на място в прохода на Републиката. Образували са се километрични колони от тирове почти през цялото протежение в Великотърновска област. В прохода чакат товарни автомобили. Дори по-късно вечерта, когато бъде пуснато движението, то това ще стане след като приключат процесуално-следствените действия и огледите на мястото на инцидента между Пчелиново и Гурково. Движението ще бъде доста сложно и доста трудно, за да се извърви колоната от тежкотоварни автомобили, които изчакват в прохода на Републиката. Интензивно е движението по републиканската пътна мрежа в област Великотърново. В отделни участъци се образуват колони по пътя София-Варна и Русе-Велико Търново. Обрушени са двата тунела до Велико Търново на международния път Русе-Маказа, които са в аварийно състояние без осветление. Времето е облачно в региона, пътните настилки са мокри, пътищата в областта са изчистени до асфалт. Говорим за републиканската пътна мрежа и се обработват срещу заледняване, а полицейското присъствие в региона е засилено. Освен за скорост се правят проверки за шофиране след употреба на алкохол и на наркотици. В Великотърновска област няма тежки катастрофи в региона към този час, съобщиха дежурните от Давай, виж какво направи!